И здравейте! Днешните интересни факти ще бъдат свързани с храната, която ядем. Да започнем с това, че основната съставка на червения цвят на бомбоните Skittles всъщност са варени бръмбари. Всъщност, червеният оцветител за много хранителни вещества е карминова киселина, която се извлича от натрушени сварени такива червени бръмбари. Освен в различни хранителни продукти, то този червен цвят се съдържа и в някои козметични продукти, като някои червила. Така че може да си размазвате и бръмбари, ако ползвате някоя червило с карминова киселина. Също така, друг факт е, че кракерите имат дупки в тях с причина. И тя е, за да не стават балончета при печене, защото ако ги няма тези дупки, ще се надуят и ще се натрушат кракерите. Друг интересен факт е, че всъщност кракерите са по-вредни от захарта, когато ги ядем, защото захарта минава и се заминава, а кракерите образуват киселина, те полепват по зъбите и образуват благоприятна среда за развитие на бактерии, следователно кариеси. И завършваме с това, че някои желирани бомбони с вкус на плодове получават лъскавия си цвят от пръскането им с вакса. Същата вакса, която се ползва и при колите. Това беше всичко от мен за днес. Ако е било интересно, може да харесате, ме последвате и до утре.